Здравейте, драги слушатели! Много често ние сме обезсърчени от обстоятелствата, от неволите в живота. Ние се обезсърчаваме и си казваме: къде е Бог? Аз не го чувам, не го виждам. Често забравяме великите му обещания в Неговото Слово. Казваме си: да, Бог наистина велик е. Той е направил велики дела, чудеса в живота на Мойсей, на Йосиф, на Даниил. Да, но аз не съм Даниил. Аз не съм Йосиф. Не съм Мойсей. Защо Бог ще се занимава точно пък с мен? Кой съм аз? И така ние, драги слушатели, се обезсърчаваме. Губим вяра, като забравяме Неговите велики обещания. Искам да ви покажа, че това не е така. Че Бог гледа много специално на всеки един от нас. И се държи по един несравним бащински начин. С любов. Бог се отнася много индивидуално към всеки един от нас. Искам да прочета Неговите слова, записани в книгата на пророк Исаия, 43 глава. Това са от 1 до 4 стих. А сега така казва Господ, Творецът ти Якове и Създателят ти Израил: не бой се, защото аз те изкупих, призовах те по име, мой си ти. Когато минаваш през водите, с тебе ще бъда, и през реките, те няма да те потопят. Когато ходиш през огън, ти няма да се изгориш, и пламъкът няма да те опали, защото аз съм Йехова, твоят Бог, святият Израилев, твоят Спасител. За твой откуп дадох Египет, за теб Етиопия и Сева. Понеже ти беше скъпоценен пред очите ми, беше на почет и аз те възлюбих, затова ще дам хора за теб и племена за живота ти. Не бой се, защото аз съм с тебе. И така, драги слушатели, нека да не забравяме тези думи, как Бог ни говори лично на нас, лично на теб, лично на мен, индивидуално, с такава огромна любов. Бог се отнася така. Знаете ли, драги приятели, дори на света да беше един единствен грешник, Исус би се жертвал дори за него, само за един грешник. Затова дръжте здраво обещанията на нашия татко и не ги забравяйте. Нека си ги припомняме редовно. Нека се помолим в края. Татко наш, помогни ни да не забравяме Твоите обещания. Помогни ни да имаме пълна вяра и никога да не се съмняваме, защото Ти заслужаваш нашата пълна вяра и нашето пълно сърце, Господи. Молим Те, води ни в Твоят път, по Твоята права пътека, която води до Твоето царство. Излей ни с духа си, Господи, и ни помогни да Те следваме с дух и истина до краят на дните си. В името на Исус се помолих. Амин.